И сега дойдохме на Jardines de Sabatini. Превежда се като парка на Сабатини. И сега ще ви покажа колко е красиво. Много релаксиращо. Да, и така на фона се виждат също отзаде се виждат апартаментчета, блокове, които също са много елегантни. Там се намира хотел Рио. Вижте се добре, да. Също е много интересен като дизайн. И се връщаме на фонтанчето. И сега се качихме по едни стъпалца, където ви показах. Да стигнем тук до един парк. Просто с тази музика и с тази гледка някак всичко става перфектно. Вижте колко е красиво. Aí eu ia falar Marcelo. Това тук се пада Темпло де Девот. Храма на Девот се превежда. Ето сега централно се вижда ето така. Горе-долу нещо такова. Ето така представлява. А сега минаваме през хотела, един от най-големите хотели в Мадрид, който е ето този там високия, отзаде, който се казва Рио. А пък това, което виждате е отпреде. Това е паметника на писателя Сервантес, който е писал Дон Кихот. Ето, сега ще го видите от по-близо. Просто слушайте и се наслаждавайте на шума. Който ви споменах преди. И сега отиваме на обяд в Honest Greens. Приключихме с обяда, нахранихме се, пинахме, хидратирахме се и сега продължаваме пеша. Ще ходим до фонтана на Цибелес, така се казва, Фонте де Цибелес на испански. Според GPS е 20 минути до там, да видим. И там ще разгледаме, ето не е фонтан, просто това е фонтан. Ще ви го покажа, разбира се. И след това там наоколо има един музей, който е много хубав и много голям. Който се казва Музео del Prado. Музея де Прадо, така се казва. И ако може да се снима, ще снимам най-важните, най-красивите неща. И също и така ни казаха, че е много голям музей, така че сигурно ще обикаляме повече от един час, 100% повече от час. И така. И сега влезнахме в Зара да разгледаме. Вижте колко е хубава.
фонтана и с тези бели цветя на дърветата направо е топ. Вижте колко красиво. И тук също. Някакси си в улицата, където всичко е перфектно. Направо толкова е красиво. И тук е института Сервантес, така се казва. Ето така изглежда нагъла. Нагоре така. После тук намираме Банка de Испания. Много голяма сграда, както винаги с много архитектура. И да, като цяло тук се намираме на центъра. Сам също, където ви показах преди това. Оттам идваме. Rolex, както ви показах. И ето това е, още продължаваме института насам. И натам отиваме. Ще ви покажа какво е там. Ето, тук виждаме Банката на Испания, само че от друг ъгъл. И ако видите, ето тук има един огън, който се води пламъкът, който никога не угасва. И е много интересно, честно казвам. Значи стигнахме до нашата цел. Това е Палацио Cibeles. И ето там, точно в центъра. Ето там е Fuente de Cibeles. Там е фонтана de Cibeles, където ви казах, че идваме. Каквото ни направи също много впечатление от всичките тези неща е, че навсякъде, където ходим, минават много автобуси, обаче много автобуси. Което също е нещо добре, защото това означава, че има лесно достъпен транспорт за всички. Не съм сигурна колко струва билета, обаче за метро, за 10 пътувания, за метро и за автобус е 9 евро. 9,30 или 9 и нещо. И ето така, много е красив този замък. Седнахме за още една почивка. И сега по пътя има фонтана на Нептун. Ето този фонтан там, който го виждате, се казва фонтана на Нептун. И зад него има един хотел, който се казва Palace Hotel.